Господин Достенич, не успяхте днес в дербито с Локомотив. Какво направи разликата в полза на домакините в днешния двубой? Па за мене, гледайте, аз и казах, прво полувреме smo влезли добро у мача, има смо положења, контролирали смо нештата. Локомотив, мислим да смо били подобри одбор од Локомотива во прво полувреме, имали смо своје положења, не смо искористили, тој су искористили едно положење, карали су гол. Браво. Второ полувреме со смена на Минчев, многу се нештата стали сложни. Знали смо да имали смо оште силе и нештата, не могу ништо да замерим на фудбалисти, зашто су давали всичко себе си, јас повторам та постојано. Цела сезона, ово 10-12 фудбалисти кои су давали всичко себе, други помагају колку е можно. Крај на шампионата не е лесна работа. Зашто аз тях да ви запитам, защо е толкова труден от към точки, от към представяне, именно краят на шампионата за Славия, защото може би започна се с трудните резултати още някъде малко преди разделянето на групите. Бе, точно е, това кој говорим, пак повторам още един пут. Ми имамо 10-12 футболисти кои сме ги испознали цела сезона, кои играју по 90 минути, пријателски срещи, давали су всичко од себе си. Не могу да търсим повише од тие. И днеска су били професионалци, давали су всичко од себе, виждате, и Минчеви je dao всичко od sebe, igra do kontuzija, pa nam je u tom momentu, това su nam възможности. Как бихте коментирали празния сектор за гости, който остана зад нас тази вечер? Гледайте, достатъчно имamo проблеми, нещата не иска да коментирам. Всеки един фен има право да каже како мисли, то е тяхно право, аз не мога да их оправдам, али разбирам и това е.